господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! По данни от статистиката област Сливен се намира на второ място по честота на физически заболявания на територията на Република България след София. По необясними причини, с решение на Общинския съвет на град Сливен, Центърът по дерматовенерология бе закрит с намерение да бъде открито отделение с подобна насоченост в областната болница. Никъде на територията на страната до момента не е реализирано такова закриване на специфични по своята дейност и обхват на пациенти и лечебни заведения. По наше мнение за закриването прозират лобистки интереси с оглед овладяване на сградата и прилежащия терен. Нашият въпрос към вас е, имайки в предвид, че това е свързано и с националната сигурност, тъй като в област Сливен имаме райони с смесено население, има и женски затвор, също така и база за мигранти в село Баня, Нова Загора. Какво е решението на Министерството на здравеопазването за осигуряване на тази толкова специфична и социално значима медицинска дейност на територията на област Сливен и какви мерки вие ще предприемете за недопускане закриването на този център? Благодаря. Имате думата, господин министър, за отговор. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми професор Михайлов и господин Милев, уважаеми дами и господа народни представители! С решение номер 928 от 14 декември 2017 година на Общинския съвет Сливен е решено Център за кожно-венерически заболявания Сливен ЕООД да бъде прекратено чрез ликвидация. Определен е срок на ликвидацията 8 месеца. Дадено е и съгласие определеният за ликвидатор на дружеството да отдаде под наем всички активи, необходими за разкриване на отделение за кожно-венерически заболявания към МБАЛ доктор Иван Селимински АД, град Сливен. Ръководството на МБАЛ Сливен е изразило съгласие да бъде разкрита такава структура в болницата, но само в случай, че и бъдат предоставени сграден фонд, обзавеждане и оборудване, тъй като лечебното заведение не разполага с подходящи помещения и апаратура, които да отговарят на медицински стандарти, кожни и венерични болести. Отдаването под наем на дълготрайните материални активи, които са обезпечавали дейността на Център за кожно-венерически заболявания Сливен, от страна на ликвидатора е временно решение за 8 месеца, какъвто е срокът за приключване на ликвидацията, а заплащането на наемната цена е един значителен разход за многопрофилната болница за активно лечение Сливен. В този смисъл, с цел гарантиране на обществен интерес на населението от град Сливен и областта, е необходимо Общинският съвет Сливен да предложи друга форма на предоставане на активите, които да гарантират използването им за по-дълъг срок и без значителен финансов разход за многопрофилната болница. Следва да отбележим, че след прекратяването дейността на Общинската болница в град Котел, МБАЛ град Сливен бе натоварена с осигуряването на болнична медицинска помощ на населението от общината чрез разкриване на отделение по вътрешни болести на територията на град Котел. На въпроса ви, какво е решението на Министерство на здравеопазването за осигуряване на тази толкова специфична и социално значима медицинска дейност на територията на област Сливен, ви отговарям, че с оглед максимална защита на интересите и комплексно медицинско обслужване на населението в регион Сливен, след подаване на заявление и документи по реда на Закона за лечебните заведения за разкриване на отделение по кожни и венерични болести в МБАЛ Иван Селимински АД, Министерството на здравеопазването ще финализира в ускорени срокове процедурата по разкриване на отделението. Благодаря. Благодаря, господин министър, за отговора. Имате думата за реплика. Заповядайте, професор Михайлов. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър,
уважаеми колеги. Този въпрос има два аспекта. Единият е чисто регионален и на вас сигурно, като човек, който е вече навътре в проблемите на българско здравеопазване, трябва да ви е направило много сериозно впечатление, че за да се намира региона на второ място по честота на венерически заболявания, като неговият демографски контингент е несравним с столичния град, то това означава, че проблема наистина е не само медицински, а и социален. И това решение на Общинския съвет би могло да доведе до допълнителни трудности на дейността на Общинската болница, която вие много добре описахте, с какви затруднения изпитва, за да разкрие подобен род дейност. В този смисъл и с уважаемия мой колега, ние търсим чрез вас намеса за, от една страна, нетоварене на Общинската болница с една дейност, която би я поставила в още по така трудно положение и тя няма необходимия ресурс да го направи, а и от друга страна да се отрази интереса на населението в тази област. Но въпросът има и друга страна и си позволявам да я споделя пред вас. Трябва да ви кажа, че още преди, мисля, 10 години на територията на Федерална република Германия бяха закрити всички кожни клиники, които се занимават с лечението на кожни и венерически заболявания. Съвременните възможности на дерматовенерологията позволяват 99,9% от пациентите да бъдат лекувани в амбулаторни условия. В този смисъл проблема има и национално значение, тъй като ние сме свидетели и на територията на столичния град, и на територията и на други големи градове за безсмисленото съществуване, и то и това решение, което би се изпълнило на Общинския съвет, ще доведе след себе си тези проблеми, да съществуват отделения с легла, които практически ще останат незаети, тъй като цялата диагностична дейност и цялата терапевтична дейност би могла да бъде осъществена, пак си позволявам да го повторя, в амбулаторни условия. Благодаря ви за вниманието.